Здравейте, приятели! Това е, мисля, че епизод 4 в сервера To Legit и сега влизам в него. Логин. Забравих, че... Извинете, че така качих един много глупав клип, нали? Просто не ми харесва, много кратък, а пък и дори не исках да качвам него един друг. Както виждате, вече съм си направил привид на вратите, печката, макар че тук няма нищо. Така. Ще ми трябва. Давам файл. Shit. Така. О, sorry. Всъщност не. Сега вече не лаги. Значи, имам, нали, това е нещо като нов канал. Не е нов канал, но просто тук качвам клипове само за To Legit и за PvP България. Така е, само за Minecraft, естествено. Мога да качвам клипове, ето, например, на ето тази игра тук. Не, тая е много тъпа, никой не е сигурно. И смятам да качвам клипове на CS и не знам, ще видим други игри. Сега качвам един друг клип в YouTube и след като той се качи, ще кача този, който снимам сега. И да, това е. Бях казал за една томбола в PvP България. Да, значи тя може би няма да се състои, защото не съм събрал готините ми. Но ще видим, може нещата да се обърнат много пъти. Много са яки тия панталонки, особено като си ги сложи. Добре. Добре, сега. Какво друго мога да покажа? Тук съм си направил фермичка. И там мога да го акация. Много добре. Много. Сега, значи този епизод ще е половината на PvP България, не, половината на To Legit, половината на PvP България. Сега спирам на пауза.
Добре, хора, мисля, че ти не си белия лист на сервера. Добре, мисля, че днес, както виждате, има само един човек и този човек е Стоянов. Мисля, че нещо прави. Ами тогава ще играем в Firecraft, докато правят всичко. И май си написах пас. Абе, Warp Event. Ще си променя паса и готово. Warp. Абе, какво така? Спам. Спирам на пауза да си променя